Добре дошли в видеото, в което ще ви разкажа повече за Eventa TV. Това е платформа за създаване на професионални онлайн събития с няколко клика. Като ви предоставим готова аудитория, собствена страница с конструктор, както и много други инструменти за създаване и управление на вашите онлайн събития. Eventa TV е оптимизиран за малкия и среден бизнес. Какво означава това? Целта ни е да сведем всички разходи до минимум, като автоматизираме целият процес, но в същото време предоставим едно незабравимо преживяване на вашите участници. Буквално може да създадете вашето онлайн събитие чрез една камера и един микрофон. А нека да продължим с това какво всъщност е онлайн събитие. Това е събитие, което се провежда изцяло онлайн, без нужда от физическо присъствие и позволява участието от всяко място с интернет. Като те се делят на различни видове, но аз ще спомена основните два вида. Първият вид е семинари. Това са обучение, представяне на продукт или обмен на знания. Другият вид са живите излъчвания. Това са концерти или спортни събития, които се предават на живо. В Eventa TV онлайн събитията са разделени на няколко типа, като единият може да превърнете във ваш основен доход. А за да направите това, сме проектирали лесен за използване модул за продажби на билети, като цената на билет се определя от вас. Други основни функции на Eventa TV са пълен контрол върху достъпа до събитието и лесна комуникация с участниците, като това ви позволява както директна комуникация с тях, така и споделят на различни ресурси с цялата аудитория чрез вашата основна страница. Това е основното за Eventa TV. Повече информация можете да получите в следващите видеа, в които ще дам подробна информация за всяка една функционалност. Или като посетите нашата платформа на адрес eventa.tv. Благодаря ви!